Отново е събота и Божия ден, в който само хората, които познават Христос, които знаят какво е съботата на Господа, а тя е наслада поради Божието присъствие. Тя е радост, защото не кой да е, а царя на Вселената всъщност днес е тук, той е между нас и великата отговорност и великата привилегия, че можем да го докоснем. Можем чрез Словото и ние да се докоснем до Неговия живот. Защото Божието Слово е живот. В Псалм 50, преди това искам да ви попитам и да споделя. Може ли да си спомниме време, в което сме били в нужда, болни, в тежка болест или в болест, която е всъщност малка, и когато сте били в такава нужда, имали сте нужда някой да ви помогне? Сигурно сте имали. И всеки си спомня в болест, в лишение, в глад, в студ или в други беди, как ние всъщност сме имали нуждата, и това е най-големата нужда от Бога. Никой друг не може да ни помогне, защото Бог всъщност е този, който може да ни докосне. Псалом 50, 23 се казва: всеки, който принася жертва на благодарност, ме прославя, а на онзи, който слага вред пътя си, ще покажа Божието спасение. Всеки, който принася жертва на благодарност. Днес ние дадохме нашите дарения, нашите десятъци, помагаме на хората в нужда, на гладните, помагаме и с дума, и с чаша вода, и с една филийка хляб. Защото Господ казва: това ме прославя. Жертва на благодарност. Апостол Павел ни казва: и така стойте твърдо в свободата, за която Христос ви освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Тоест, вярвайте в Христос и никога не се връщайте там, откъдето сте невярващи. Такива сме били всичките брати и сестри. Първо Солунци апостол Павел сияещо говори и ни казва едни думи, които думи трябва да запомним, защото всички сме били в бедствие, в беда, в болест, в нищета и нужда. Винаги се радвайте. Непрестанно се молете. За всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христа Исуса. Духа не угасвайте. Пророчества не презирайте. Всичко изпитвайте, дръжте доброто. Въздържайте се от всякакво зло. А сам Бог на мира да ви освети напълно и дано се запазят непокътнати духа, душата и тялото ви без порок до пришествието на нашия Господ Исус Христос. Какво обещание чрез апостол Павел на нашия Господ. Дано се запазим с вяра до Неговото идване. Темата, на която ще разгледаме днес, е: за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христа Исуса. Разглеждаме те всъщност са два случая, в който ние ще представим Божието състрадание, Божията милост, ще преживеем това, което Господ преживя, когато вижда нищетата и когато вижда всичко, което греха е опустошил. Матей 8 глава, 1 стих. И когато слезе от хълма, последваха големи множества. И ето един прокажен дойде при него, кланяше му се и каза: Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Тогава Исус простря ръка и се допря до него и рече: искам, бъди очистен. И на часа му се очисти проказата. Исус му каза: гледай да не кажеш това никому, но за свидетелство на тях иди да се покажеш на свещеника и пренеси дара, който Мойсей е заповядал. Брата и сестри, Исус се движи с множеството и вижда един прокажен. Ще кажа няколко думи за проказата, но ние виждаме всъщност Исус
и това, което той дойде на тази земя да извърши. Аз ще пусна епизода от това, което Исус направи, за може да оживее във вас това, което всъщност стана. Да го преживеем. Опустошение от греха прокажен и царят, който дойде лишен от всичко, за да ни спаси цената даже и на кръста. И така, брати и сестри, продължаваме напред. Ние разглеждаме, всъщност ние сме хора, които имат емоции и чувства. Видяхме срещата, те първа ще я осмисляме, защото нашия мозък е запечата току-що. Те първа ще виждаме това, което Исус е направил в нашата памет, ще го преживяваме и искам то да се запечата и да бъде винаги при вас. Защото ние винаги се вълнуваме, това е емоция. Емоцията е едно психично състояние на индивида, което се повлиява от обстоятелства. Емоцията е свързана с нашето вътрешно състояние на организма. Тя е едно интензивно състояние, в което може да всъщност показва емоционалност и нещо, което се намира в мозъка на човек. Има една структура, която с мозъка си Господ е създал и тя преживява. Иначе ще бъде изкуствен интелект или ще бъде един робот, който нищо няма да може да чувства. Робота не чувства нищо. Нито радост, нито благодарност, нито може да има някакви емоции. Господ ни е дал емоции, за да може да преживеем. Той рискува цялото небе, за да може с този риск човека и неговата воля да се извърши и той не може всъщност да насилва хората. Сатана е този, който ги насилва. Всъщност Господ казва, всеки прави своя избор. За зло или за добро. Емоциите са два вида, знаете, положителни и отрицателни. Положителните емоции дават енергия на човека и подсилват неговата воля. Кои са положителни емоции? След малко те се намират, както казах, в централната част на мозъка, там където има една структура, наречена таламус-хипоталамус, и там Господ е заложил в тия подкорови структури емоциите. Да не сме кукли и роботи. И това е много важно. Защото ние преживяваме. Ние се радваме. Ние можем да изпълним и това, което казва апостол Павел. За всичко благодарете, да престанно се молете, винаги се радвайте. Емоцията, радване. Ето и някои емоции. 8-те основни емоции. Първата е радост. Хубава емоция ли е радостта? Да. Хубава, да. Тя е свързана с това, че нещо сме получили, нещо Господ ни е помогнал. Ние сме вътрешно задоволени и сме в състояние на вълнение и на какво? На благодарност. Второ. Тихичко само. Любов. Положителна емоция и чувство е любовта. Да, положителна емоция е любовта. Защото любовта всъщност ни дава чувство на привързаност. Когато аз обичам Христос, мога да имам привързаност към Него, грижа и привличане към Господа. И така, ето ви емоции, които са положителни. Това е радост и любов. Но има и отрицателни емоции, брата и сестри. Страх. Лоша емоция. Защото винаги тя е свързана с заплаха, тревожност. Дали ще оцелее, какво става, не мога да работя и така нататък. Гняв. Това е негативна емоция. Тие, които ви чета, са повечето емоции от другата сила, от дявола. Гняв, когато човек се раздразни, изпадне. Гнева може да стигне на негативна емоция до раздразнение, накрая до силна ярост и накрая да завърши много трагично. Така, отрицателна емоция с ниски нива на ентусиазъм, униние, когато човек тъгува, той няма радостта и почва да линее. Защото всъщност тъгата е отрицателна емоция. Ако не познава Господа и е в отрицателна емоция, той трудно може да излезе. Отвращение, отрицателна емоция. Емоция, която всъщност ни отвръщава от нещо нечисто, негодно, противно. Отвращението има хубава страна, когато се отвратим от греха.
да се отвръщаваме от греха. Много често съм говорил на хора, които пушат цигари. Бе, как не те отвръщават цигарите и как не те отвръщават другите неща, наркотици и така нататък. И той казва, ами аз съм свикнал с тях. И когато му говорят за Бог и му казвам как Бог е пострадал на кръста и че точно това не трябва да прави, защото той всъщност възхвалява другата сила и че Господ всъщност плаче в този момент. Когато ти правиш това, хората разбират. Много хора отказват цигарите, когато разберат, че те отново довеждат Христос на кръста да бъде разпънат. Да не се отвратим от злото и от греха. Това е важно. Изненада. Емоция, която също е отрицателна, защото тя може да се получи неочаквано и така нататък, и така нататък. За нас са по-важни положителните емоции. Те се намират, тук виждате два скенера отдолу и една част на мозъка. Когато човек изпитва емоция, сърдечният ритъм се повишава, кръвното му се повишава, удължава се зеницата, потта на кожата се увеличава и всъщност целият организъм почва да се подготвя за нещо. Сами разбирате, че негативните емоции водят до негативни последици за здравето, а положителните емоции водят до позитивни и добри последици за здравето. Казахме, те са радост и благодарност на Бога. Всичко това се произвежда в едни невротрансмитери, които са в мозъка. Господ ни е създал много сложно и много чудно, затова ние трябва да сме запознати с това, което Той казва. Брати и сестри, вярно ли е, че Библията, Божието Слово, чрез което говори Бог, влияе на емоциите на човек? Влияе, разбира се. Току-що видяхме прокажения. Току-що разбрахме какво е направил греха. Току-що видяхме Исус и Неговата усмивка, защото Той дойде, за да изцели, да излекува всеки човек. Това е желанието на Исус. Това е Неговата емоция. Тя е продиктована първо от Неговата любов и второ от Неговата радост, описана с греещото му лице и усмивка, за това, че е помогнал на човека. Какъв Бог? Четем Библията. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Блажен онзи човек, който уповава на Него. Псалом 34, 8. Наистина ли е така? Трябва ли да вкусим от таратора или яденето, за да можем да разберем то какво е? Дали е хубаво или не? Трябва. Трябва да четем Библията, да вкусим, да почувстваме, че Бог е благ и като... Да, само тихичко. И да почувстваме, че Бог е този, който ни помага. Ние чувстваме Неговия аромат, Неговата благост, Неговата радост и Неговото отношение. Брати и сестри, съветвани сме, както прокажения, да търсиме Господа. Матей 7, от 7 до 8. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава и който търси, намира. И на този, който хлопа, ще се отвори. Брата и сестри, за да можем да бъдем изцелени, за да можем да бъдем и благодарни, трябва да търсиме Христос и трябва да получим това, което Христос ни дава. И така стигаме до един друг епизод, в който 10 прокажени са тръгнали на един път. Знаете, тогава проказата е една страшна болест, от която всъщност се заразява кожата, тя се разпада, поразяват се периферните нерви, човека почва трудно да се движи, след това не може да диша, защото дихателната система и гръдния кош не могат да се движат. Второ, това е една заразителна болест, която е подобна на туберкулозата и тази болест обезобразява човека. Най-често лицето, но и крайниците. И когато погледнеш такъв човек, ти просто не можеш да го гледаш.
виждаш какво нещо е направил греха. Той е опустошил човек. Не само лицето му, както на прокажените. Прокажените трябваше да вземат забратки, за да могат да скрият раните, да могат да скрият всичко това, което се виждаше, защото то беше ужасно. Брата и сестри, това желае злото и сатана. Това желае звяра. Но Господ, който е цар на царете и който е по-силен, не ни остави на тази грешна земя, за да можем, не ни остави, за да можем да бъдем оставени сами и да загинем. Той дойде да ни спаси. И така, ние ще прочетем стиховете за групата от прокажени. И в пътуването си към Иерусалим той минаваше, това е Исус, границата между Самария и Галилея. И като влизаше в едно село, срещнаха го 10 прокажени. Той е път на 1 на 10. Които като се спряха отдалеч, извикаха със силен глас, казвайки: Исуса, наставниче, смили се за нас. И като ги видя, рече им: идете, покажете се на свещениците. И като отиваха, очистяха се. И един от тях, като видя, че изцеля, върна се и със силен глас славаше Бога. И падна на лице при нозете на Исуса и му благодареше. И той бе самарянин. А Исус в отговор му рече: нали се очистиха 10-мата? А къде са 9-мата? Не намериха ли се други да се върнат и въздадат слава на Бога, освен това инопленник? И рече му: стани и си иди, твоята вяра те изцели. Брати и сестри, виждаме един случай, в който 9 евреи са излекувани от проказа, 10 е бил самарянин и само той се връща да благодари на Бога. Апостол Павел казва: за всичко благодарете. Исус казва, все едно, че не знае, той знае всичко, Бог знае всичко. Той казва така: нали се очистиха 10 души? Къде са 9-мата? Не намериха ли се други да се върнат и въздадат слава на Бога? А той е самарянин, само той се върна. Брати и сестри, благодарността всъщност се прослава за Бога. Тя работи и за нас, когато ние кажем в молитва: благодаря ти, Господи, за това, за еди какво си и така нататък. Господ се прославя. Знаете ли защо? Защото учихме и в урока, пък и сега в проповедта, когато се обърнем към Бога в молитва и му благодарим, ние признаваме Божия авторитет да лекува, защото той е великия лекар, и признаваме Божия авторитет на единствения цар на Вселената. Ние не се обръщаме към Сатана. Ние в молитва се обръщаме и казваме: Господи Исусе, благодаря ти, че ме излекува. Ние признаваме авторитета на Бога. Колко е важна молитвата на всеки човек? Днеска през деня може 10 пъти да се помолим и да прославим Бога. Това е прославяне и величие за нашия Господ. Брати и сестри, тези 10 души са минавали на границата между Самария и Галилея. Виждате на картата. Иерусалим е по-надолу, Юдея е малко по-надолу в зеленото на тази карта. Значи те са били на тази граница между Самария, посока нагоре, и Галилея. И точно там Исус ги среща. На тази граница. Ние сме в ситуацията, в която владетел тогава е цар Сенахирим, асирийският цар, който е завладял евреите, взел ги в робство, след това ги връща в тези земи Самария и Галилея, и този цар изисква, всъщност той е този, който е проводник на Сатана. Той седи, тук виждате от Британския музей, един бик, който е под формата, който е крилат, и едно лице, така е изобразяван цар Сенахирим като цар на целия свят. Четем: един цар седи на трона в великолепие и злато, приемайки военна плячка и пленници. И те минавали, пленниците, за да се поклонят на него. Някои от тях се приближават към него с дигнати ръце и молят за милост. Кореничите ли се търкалят по земята? И това са евреи. На него се всъщност търсят милост. Описанието на тази сцена с царя започва с следните думи:
Сенахерим, цар на света, цар на Асирия. Ето ви представителя на Бога. Той ги предава, за да могат да му се поклонят и да се поклонят на злото. Евреите знаеха, че трябва да се поклоняват само на кой? На Бога, на Яхова, на Бог Адонай, Бог Елохим. И така, той връща този цар, тези пленници, евреите, и заедно с тях едни чужденци, които се смесват, защото тук четем в Самария беше презряна земя на отхвърлени хора. Защо? Защото те имаха смесени бракове, те бяха идолопоклонниците, които бяха чужденците, и евреите от тях се заразиха и започнаха да се покланят на други богове. Това е първото. Второто, това бяха, самаряните бяха хора, които всъщност бяха още преди това идолопоклонници и наистина с идолопоклонството и смесица от тези бракове на тази земя стана презряна. Тя не се покланяше на истинския Бог, а живееха на границата с него. И в тази презряна земя всъщност Исус минава по улицата, както видяхте и в клипа. Той минава през Самария, отива в Галилея и вижда този всъщност прокажен, както и другите 10 прокажени. Спомняте ли си Исус и самарянката? Още един пример на благодарност на чуждоземка, която не е еврейка. Брата и сестри, това е илюстрация на това, което е днес. Всички невярващи хора са хора, които са езичници, те се покланят на друг Бог. На Бога на парите, на Бога на колите, на Бога на какво ли не. Но не и на Исус. Самарянката също беше така и тя беше много грешна жена. Всъщност има ли някой, който не е грешен? Да си вдигна ръката. Самарянката беше много грешна жена. Но тя позна Бога, Исус и говореше и тя позна, че Той всъщност е Месия. Брата и сестри, Той представи, както и на прокажените, представи, че Той наистина е Месия и Той може да спасява. Ако каже човек, че може да спасява и да лекува, няма да му повярваме. Защо? Защото Той само говори. Исус го показва. Той изцели прокажените. Той изцели и самарянката духовно. Исус дойде тук да пронижа нашата душа чрез Словото, да усияе с истините в Словото нашето сърце, за да можем ние да имаме радостта на апостол Павел. За всичко се радвайте. Защо? Защото ние знаеме истината. И за всичко благодарете, защото Господ е помогнал на всеки от нас. Да или не? Бог помогнал ли на всеки от нас, така казва Еди Кишчан? Да или не? Верно ли е това? Да, вярно е. Всеки е помогнал, Господ е помогнал на всеки от нас. Тоест, извода е, трябва ли да благодарим на Бога? Да, трябва да благодарим на Бога. Брата и сестри, тук съм така сложил една илюстрация горе вляво. Буци от злато. Срещата с Исус и приемането на Христос е по-ценно и Божието Слово от златото. Защото никой не може да излекува човек, когато е болен. Днес ние виждаме много болни хора. Сестрата, която работи в онкото, казва, че е пандемия вече да има рак на гърдата и рак на други полови органи. Пандемия да има ракове, защото времето продължава и Сатана всъщност иска все повече и повече. А болестите от кой идват? От дявола. Господ никога не е създавал болест. И така Исус дойде. Виждате илюстрация на неговите мисли за да ни излекува. Продължаваме напред. Продължаваме напред. И като влизаш в едно село, както ви казах, на границата на Самария и Юдея, срещнаха 10 прокажени, които спряха отдалеч. Защо прокажените трябваше да бъдат отдалеч? Защото бяха заразителни. Брати и сестри, грехът е заразителен. Той заразява. Когато си лош човек, когато мразиш, когато не обичаш, когато си човек, който проявява злото на характера, стой надалеч да не заразяваш другите. Прокажените бяха заразоносители. И бяха отдалеч. Можеха ли нещо да направят на Исус? Не.
Исус беше Божия син, той беше неподвластен на човешките болести и страдания, но той виждаше отдалеч, зад него са учениците, той виждаше отдалеч всъщност тази окаяност, която имаха те. А те викаха. Всъщност в Левит 13:44 ни се каза много ясно, когато човек е прокажен, той е нечист. Нечист е, защото е заразителен. И всъщност и духовно нечист, защото е болен от болест. Свещеникът е правилно да го обяви за нечист, той има рана на главата си. Левит 13:45 казва, дрехите на прокажения, който има тая рана, да се раздерат и главата му да бъде не покрита, а нека покрие устните и нека вика нечист, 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 нечист. Брате и сестри, какво ли ще бъде, ако ние днеска излъжем, днеска намразим, днеска не поладем на човека ръка, днеска извършим грях и излезем на улицата и трябва като прокажения да казваме и да викаме. Грешен, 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 аз направих това, грешен, грешен. Какво ли щеше да бъде днес? Както прокажения викаше и трябваше да вика. За да чуят всички, че той е заразен с проказата. Ние сме заразени с греха. Ние трябва да викаме всичките. Но Господ е толкова деликатен, че в греха никога не ни е изложил. Каквото и да сме правили най-деликатно, ние сме го изповядали пред Господа. Плакали сме пред Него. Господ никога на никой нищо не е казал. Ние си знаем какво сме правили. Даже отвратителни неща, казва Словото, мерзости сме правили. Господ е запазил благородството ни. И деликатно на никой не е казал. И при покаянието той хвърля тези отвратителни грехове, проказата, морските дълбочини. Бате Сти вижда как изглежда един проказен в лицето целия, по-късно става в рани, така е и греха. Той е отвратителен. Само да излъжа човек, аз съм прокажен. Само да направя някакво зло, аз съм същия прокажен. Дали наранявам Исус, как смятате? Наранявам го, да. Удрям Исус към шика на греха, отново рогая Исус, както го рогаха стражите там, защото аз всъщност правя това, което прави Сатана. И болните, прокажените са били лишавани от църква, те не са посещавали църква. Забранено е да мият в течаща вода, да пият от вода. Представете си какво подвижно блато е бил един прокажен човек. Не може да се измие, не може да пие вода. Даже са му правили привидно погребение в църквите, че той вече е почти умрял. Той е жив умрял. И както казва апостол Павел, в греха ние сме живи умряли. Думите на Исус към прелюбодеите. Ето това е този бактерий, който причинява проказата. Лепра или болест на Хансен. Една бактерия, която всъщност причинява тия язвички, след това кожата се пробива, стига до нервите и човека загива. Днес проказата се лекува. Имаме болни в Индия, в Централна Африка, в Бразилия малко долу, които всъщност се лекуват. Лечението е около 2 години. Тежка болест. Тогава не е имало лечение. Лечението е с комбинация от антибиотици. Може да има лечение, хората се излекуват, но тогава те можеха само да се обърнат към кой? Единствения лекар. Исус е наставниче, смили се за нас. Братя и сестри, какво можеха прокажените? Освен да викат към Господа. Те бяха живи умрели. Какво можем ние? Да викаме към Господа. Ние сме живи умрели, когато сме подвластни на греха. Не, че не съгрешаваме. До края, казва Исус, ще съгрешаваме. Но ние имаме силата на покаяние, отвращение, както говори за емоциите, да се отвратим от греха. Първо летописи ни казва 16:11. Търсете Господа и Неговата слава, търсете лицето Му винаги. Да търсим Бога. Независимо какъв е нашия проблем. Бог винаги ни чува. Мога да шепна, но Господ ще ме чуе. Не е необходимо да викам.
Прокажените имаха вяра, но не беше толкова голяма вярата им, защото те не се върнаха да благодарят на този, който ги беше излекувал. Но те имаха вяра. Пророк Исаия 55:6: Търсете Господа, докле може да се намери. Призовавайте го, докато е близо. Любезни присъстващи, Бог е близо до нас, когато ние сме Негови деца и когато не го отхвърляме. Когато го отхвърлим, Бог става много далече. Той също ни отхвърля. Не можем да отхвърлим Бога и Той всъщност се дърпа. Той никога не ни отхвърля, Той ни обича. Но Бог всъщност се отдръпва от нас. Тогава кой ни атакува? Атакува ни злото. Продължаваме напред с Йоан 6:37. Исус каза много ясно: всичко, което ми дава Отец да дойде, ще дойде при мене и като дойде при мене, никак няма да го изпъдя. Господ е отворил широко прободените си ръце, за да може да ни приеме и Той ни приема. Какви? Прокажени, грешни, каквито идваме при Него. Не е задължително да дойдем с костюма абсолютно здрави и да кажем: аз съм вярващ човек, гледай колко съм здрав. И затова съм здрав, защото Господ всъщност идва тук и ме е обявил за праведен. Нищо подобно. Исус каза: здравите нямат нужда от лекар. Кои? Болните имат нужда от лекар. Ние всички сме болни. Исус е обещал: никак няма да те изпъдя. Исус е наставниче, смили се за нас. Брати и сестри, на този въпрос, на този вик, Господ винаги ще отговори. Да или не? Ще отговори. Винаги ще отговори. Запомнете думите на прокажени. Господ винаги ще отговори на думите: Исуса наставниче, смили се за мен. Помолете се така. Между другото, това е един спешен, неотложен вик, който е равносилен. Аз като лекар, хирург, знам какво е спешна помощ. Бил съм директор на спешен център. Спешният вик е такъв, който нямаш време да кажеш нищо. Нямаш време да проповядаш, няма време да говориш. Катастрофа и така. Само казваш: Господи, помогни ми, смили се за мен. Точка. Нямаш време. Вика беше спешен. Те загиваха. Те умираха. Проказата и греха ги разяжда. И затова Господ искат милостта. Единствено от Той, който може да се смили и да им помогне. И стиха в плач на Еремия може да прочетем, обаче това си наумявам, поради което имам и надежда, че по милост Господна ние не се довършихме, понеже не чезнат щедростите му, те се подновяват всяка заран. Голяма е Твоята вярност, Господи. Господ е верен, Той никога не ни се сърди. Той е верен. Той подновява всяка сутрин своите обещания и всяка сутрин своите щедрости. И ни напомня, че когато ние следваме Неговите обещания, Той винаги ще ни благославя. И като ги видя Исус 10 прокажени, каза: идете, покажете се на свещениците, и като отиваха, очистиха се. Забележете, Исус не каза: вие вече сте излекувани. Не. Продължава пробата и теста на вярата. Той каза: идете при свещениците, покажете им се. И когато те тръгнаха за Галилея през Самария, те тръгнаха и по пътя вече на този му се очиства раната на челото, на онзи на бузите, стигнаха там, всички бяха здрави от проказата. Брати и сестри, извода от тук е, че когато ходим по пътя, който Господ ни казва, идете и се покажете на свещениците. Когато ходим по Божия път, Господ винаги ни очиства. Господ ни очиства. Филипяни, апостол Павел казва: като съм уверен именно в това, че он, който е почнал добро дело във вас, ще го усъвършенства до деня на Исуса.
Това означава, че трябва да вървим с Исус, да не пускаме ръката Му, да вървим по пътя заедно с Него. Какво казва апостол Павел? Който върве с Христос толкова много години в лишения, в глад, в бедност и в опити за отнемане на живота. Защото аз вече ставам примус, казва апостол Павел. И времето на отиването ми настава, т.е. на смъртта ми. Аз се подвизавах доброто воинстване. Попрището свърших, вярата опазих. От сега нататък се пази за мене венецът, правдата, които Господ, праведният съдия, ще ми въздаде в оня ден. Какво злато има апостол Павел? Венецът на правдата и вечния живот. Какво е трябвало да направят и защо трябвало да отидат при свещеник? Защото свещениците са имали службата като лекари. Те са констатирали, не е имало медицина, те са констатирали тогава всъщност заболяването, че е прокажен, че има рани. Казали са му да излезе извън селото, да отида там някъде в някой дол. Оттам даже с кошници са им подавали храна в някой дол, за да не излизат оттам и стоят в пек, в слънце, там и така нататък. И затова всъщност прокажените трябваше да направят това и трябваше да отидат при свещеник. Той констатира, че тези 10 прокажени вече са здрави. Той вече констатира и публично ще покаже, че те са здрави. Как? Като ги обяви за чисти. Има една много сложна процедура. Само ще прочета началото, за да видите колко е сложна. Тя е сложна, тя е процедура на благодарност. Левит 14 глава. И Господ говори още на Мойсей, казвайки: ето законът за прокажения. Как ви звучи? Знае ли сте, че има закон за прокажения? Закон за грешния. Ето го закона. В деня, когато се очиства, да се заведе при свещеник. И свещеник, като излезе вън от стана, да прегледа, значи извън стана, извън хората. И ако прокажен е оздравял от раната на проказана, тогава свещеника да заповяда да вземат за очистване 2 живи чисти птичета. Кедрово дърво, червена вълна и соп. И да заповяда да заколят едното птиче в пръстен съд над текуща вода и по този начин да се извърши очистването за прокажения. И така, брати и сестри, днес ние не колеме птичета. Днес ние се молим и нашата жертва на благодарност всъщност е закланото птиче и сопа и това, което правеше тогава свещеник. Червената вълна. На какво е символ червената вълна? Естествено на кръвта на Христос. Точно така. И така продължаваме напред. Само един се върна, забележете, който беше излекуван и със силен глас славаше Бога. Какво прави той? Падна на лице при нозете на Исус. И му благодареше. И той беше самарянин. Падна по лице при нозете на Христос. Падали ли сте до сега на лице? На колена. Ако не е възможно, може и да седите. Но, брати и сестри, той му благодареше за това, което е извършил. Повтарям пак и накрая ще го повторя. Благодарността прославя Бога и признава пред цялата вселена Неговия авторитет. Благодаря ти, Господи Исус. Какво направих? Прослави Бога и признах, че Исус е единственият цар. Ще кажем диференцирано само 3 неща. Върна се със силен глас, славаше Бога. Падна на лице при нозете на Исус и му благодареше. Брати и сестри, ако това направим, винаги Господ ще ни благославя. Може ли ми вкъщи да четем един псалм на глас? Айде не да викаме чак толкова долния апартамент да ни чуе горния, ама да славим Господа, да прочетем на глас един псалм. Аз съм ви казал, че чета на глас, за да мога да чуят ушите ми.
Когато аз чета, ушите ми чуват, паметта го запаметява и аз се радвам, че всъщност хваля Бога. Да. Падна на лице, може да коленичим при нозете на Исус. И му благодареше. Йоан 1,11. Той бе в света и света чрез него стана, но светът го не позна. От своите си дойде, но своите го не приеха. И така, брати и сестри, отвън в света, хората, които не познават Исус, никой не му благодари. На кой благодарят? На света Дева Мария, на светец Пантелеймон, който е покровител на лекарите, на свети, кой беше там друг? На свети Георги, Иван Рилски и тем подобни. Колко малко хора благодарят на Бога. Колко е важно и каква привилегия е ние да хвалиме Бога чрез благодарност. Да. 3 въпроса, които искам да занесете в къщи. Нали се очистиха 10 души? Къде са другите 9? Аз благодарих ли на Бога? Днес. Бог направи нещо за мен. Аз благодарих ли му? Втория въпрос, да занесете вкъщи. Исус казва, не намериха ли се други да се върнат? Нима и аз бех същия неблагодарник като другите 9, които бяха грешните, прокажените. И третия въпрос. За да въздадат слава на Бога, освен този езичник. Аз въздадох ли днес слава на Бога? Или други му въздадоха, ама те други ще се молят, има молитвена група. Аз няма нужда да се моля. Нищо подобно. Докато аз имам уста и не са обезобразени от проказа или от някаква друга болест. И така, разбирай, ракове колкото искаш. Има и рак на езика, има и рак на гърлото, има и рак на лицето. Ужас! Докато аз и на устните, докато аз имам уста, които могат да хвалят Бог и да му благодарят, аз трябва да му благодаря. Брати и сестри, да занесем 3 риторични въпроса за благодарност в края на деня. И Исус му рече точно на него. Този, който се върна и благодари и който се беше пред лицето на Исус. Той му каза, твоята вяра те изцели. Брати и сестри, когато ние благодарим на Господа, ние проявяваме какво? Вяра. Вяра в Бога. Признаваме Неговия авторитет. И всъщност Той какво ни отвръща с? Благословението оздравяване. Оздравяване. Бог ни лекува. Той ни предпазва. И така завършваме нашата тема. Благодарност към Исус, нашия Бог. Това е всъщност важно нещо, важна емоция, важно вълнение, което предизвиква признание авторитета на Бога, признание на това, че Той е великият цар и лечител. Защо? Защото апостол Павел каза много ясно, когато ние правим това и благодарим, за да покаже Бог през идните векове премногото богатство на своята благодат, да ни помага, чрез добрината си към нас в Христа Исуса. Защото по благодат сте спасени чрез вяра и то не е от сами вас. Това е дар от Бога. Когато ние благодарим, всъщност ние показваме кое? Премногото богатство на благодата на Господ Исус Христос. Да, ще завършим, амин, ще завършим с Псалом 100 и още един епизод. 4 стих. Влезте в портите му с славословие, което направихме сутринта, хваление. И благодарствен принос. Не птиче, не агне, а благодарствен принос. На устни хваление и благодар. И в дворовете му с хваление. Славословете го и благословете и възторжено прославете името му, че е име на Исус Христос. Какъв стих? Псалом 104. Може да си го запишете. Да. Завършваме с това, че изцелението е за всички. Както казахме, Христос е отворил прободените си ръце. В небето ще видим дупките от гвоздите. Да, и на розете.
Христос кани всички да бъдат излекувани от проказата на греха. Библията, както четем, съдържа Божията последна воля и Неговото завещание. Коя е Божията последна воля? Да бъдем спасени. Кое е Неговото завещание? Да бъдем сънаследници, деца и дъщери, синове на Христос. В нея Той ни завещава всичките благословения, чада на Бога. Всичките изкупления, всъщност това, което е приготвил. И знаете, Бог е най-силният, най-великият в благодат. Никога ние не губим, защото винаги печелим, тъй като изцелението е за всички. Почувствайте се деца на Бога. Не за доктор Тошев, не за еди кой си пастор или старейшина. Не! Изцелението е за всички и за най-грешните. Нека бъдем наистина хората, които прославят Бога с жертва от устни, да благодарим на Бога за всичко.